Здравейте, приятели! Аз съм Христо Симеонов от Board Delights, блог за настолни игри и всичко свързано с тях. А вие сте с поредния епизод на нашата поредица с видеоматериали, с учебни видеоматериали, в които ви даваме инструкции, напътствия, улесняваме за вас правилата на избрани от нас настолни игри, които горещо ви препоръчваме. Днес се спирам на една игра, за която говоря страхотно много от миналата година, някъде от изложението в есен, малко след това, когато тя попадна в мен и когато не съм спрял да играя от тогава. Една от моите, за мен, най-добрите игри през изминалата година и може би най-добрата игра за двама, която играх от много дълго време, а именно Seven Wonders Duel. Seven Wonders Duel е игра, която се развива в вселената, в кавички, на Seven Wonders, но е създадена ексклюзивно и само за двама играчи. Днес ще се опитам систематично да ви покажа как да играете Seven Wonders Duel и още веднъж, защото ревю нея ще намерите на нашия блог, още веднъж ще се опитам да ви убедя колко страхотна е тази игра и още веднъж ще си позволя да ви препоръчам в края на това видео. Без повече да губим време, нека ви покажа как да играете Seven Wonders Duel. Приятели, започваме с видео материала ни как за улеснение да ви покажем как да играете Seven Wonders Duel. Тази чаша не е част от играта, това ми е чашата. За сега ще оставим там. Общото Seven Wonders Duel пристига с ето това в кутията. Имаме борда свързан с прогреса на войната, токена, който отбелязва военния прогрес, редица карти, отново в обичайно познатите от Seven Wonders епохи, първа, втора, трета, отбелязани са тук долу, и гилдии. Това са чудесата в Seven Wonders Duel, така наречените прогрес токени и малко пари на страна. Seven Wonders Duel е игра, която е ексклюзивно и само за двама души. Играе се единствено и само за двама души. А сега ще ви представя сетъпа. Сетъпа в началото се поставя между двамата играчи, ето тази дъска. В края на тази дъска символично стои града в тази война, така наречена, прогрес борд. Стои града на единия от играчите, а от другата страна стои градът на другия играч. Този токен, който представлява прогреса на военната сила, застава по средата и съответно с всяка военна сграда, която построи, той се движи наляво или надясно, в зависимост от това кой построи сградата, като ако той стигне съответно до единия или до другия край, играча, в чийто град се озове този токен, губи играта, а другия печели с така наречената военна победа. По пътя си, достигайки определени полета, както виждаме тук, той унищожава тези полета, този токен, минайки през тях, който води до загуба на точки от съответния играч и разкриването на точка за човек, който успява да пренесе токен на това място. Но ще се върна на войната след малко. Поставяме военния борд така, поставяме този токен тук, след което взимаме прогрес токените, шъфваме ги колкото можем и обръщаме 5 от тях тук отгоре. Те са разнообразни, най-различни и общо се получават тогава, когато поставите останалите ги събираме и ги връщам обратно в кутията. Тогава, когато успеете да съберете два вида зелени карти, два вида научни карти с един и същи символ, тогава имате право да изберете един от тия символи и да го прибавите към своята империя. Те дават най-различни разнообразни бонуси, към които ще се върнем по-късно. След което играчите извършват драфт на чудесата. Чудесата в тази игра изглеждат по този начин. Те са добре познати от Seven Wonders чудеса. Драфтът се извършва последния начин. Прецепваме тези карти, макар че в началото, в базовата версия, има описани правила за начинаещи. След което раздаваме 4 от тях. Сфинкса, Апия, пътя към Апия, Фара, Александрийския фар и голямата библиотека. Играч номер 1, да кажем това ще бъде символично, аз избира едно от тези чудеса, да кажем аз ще взема така. Играч номер 2 избира 2 от тях, библиотеката, Великата библиотека и Сфинкса, и за играч номер 1 остава второто. Поставям го тук от моята страна. След което раздавам още 4 такива. Мавзолея в Халикарнас, статуята на Зевс, Пирея, пристанището в Пирея и храма на Артемида. Този път играч 2 избира. Избирайки първи, той ще вземе пристанището в Пирея и ще го прибави към своите евентуални чудеса. Ще ги сложа тук настрани. Ще се върнем към тях след малко. След което играч 1 този път избира 2. Аз ще взема Мавзолея и храма на Артемида. А за играч
2 в нашия случай ще остане и статуята на Зевс. Така всеки един от играчите има по 4 налични чудеса, които да строи. Ето ги, тук са на играч 1, който ще бъде аз, на играч 2, който кръстваме Митето. Останалите чудеса се връщат обратно в кутията. Те няма да ни бъдат нужни. Каква е ловката между тези чудеса? Макар че всеки от нас има по 4, Митето има 4, аз имам 4. В хода на играта ще могат да бъдат построени само 7 от тези чудеса. Това означава, че четвърто чудо на един от нас няма да може да бъде построен. След което се връщаме обратно към картите и започваме да ги приготвяме. Взимаме картите от епоха 1, шъфваме ги по някакъв начин, премахваме на случайен принцип 3 от тях, които връщаме в кутията и останалите поставяме в една особена специфична форма, която след малко ще представя пред вас. Също правим с картите от СТ 2 и с картите от СТ 3, където също премахваме 3 карти, но ги заменяме с 3 случайно избрани карти от гилдиите. Това ще ви покажа обаче след малко. Също така в началото на играта всеки от играчите получава 7 златни монетки. Раздавам ги 7 златни монетки. И сега ще спра за малко, за да наредя пред вас начина, по който ще се разпределят картите в Seven Wonders Duel. Е така, приятели, изглежда наредена епоха 1 в Seven Wonders Duel. Отново имаме драфт, нещо характерно за Seven Wonders, но този път драфта се извършва под формата на тази пирамида. Трябва да ви покажа, че играта пристига с тази много полезен help sheet, както пише тук отгоре, като има обяснение абсолютно всички символи. А отзад на гърба има нарисуван начин, по който се подреждат, както се организират картите в пирамидата. В епоха 1 по този начин, епоха 2 под формата на обърната пирамида и в епоха 3 вече под формата на тази странна геометрична форма. Какво представлява играта? Както виждаме, тук съм поставил нещата на играч 1 и на играч 2 на Митето. Играта преминава последния начин. В хода си играчът избира една карта, като карта, която избира, трябва да бъде достъпна. Достъпни са тези карти, които не са затиснати. Както виждаме, тук има затиснати карти, които ще се обърнат. Например, тази ще се обърне, когато бъде взета една от тези, измежду тези две карти. Взимайки картата, той има 3 опции с нея. Първата опция е да я построи, като тук вляво е показана цената на картата. Ако той не може да произведе този ресурс, защото в началото нямаме никакви ресурси, той го купува от банката, като цената, на която се купува в Seven Wonders е винаги 2 злато. Винаги 2 злато. Плюс толкова Seven Wonders Duel се купува по този начин 2 злато, плюс още толкова злато, колкото такива символа от съответния ресурс произвежда вашия опонент. В нашия случай, ако искам аз да построя тази конюшна, ми трябва едно дърво, което ще ми струва 2 злато. Просто причина, че моят опонент в момента не произвежда абсолютно никакво дърво. Ако и той произвеждаше дърво, ще ми струва вече повече. Както виждаме, има и карти, които струват златни монетки. След което, когато картата бъде построена, тя се поставя в града в таблото на играча пред него. Съответно, това е единия вариант, който може да извършите по време на хода си. Едното действие, което може да извършите. Второто действие е просто да вземете тази карта и да я продадете, да я върнете на банката за пари. Като броя на парите, които вземете, зависи от това колко жълти сгради имате, като взимате определена бройка базово в началото. И третата ви опция с избраната от вас карта е да построите едно от вашите чудеса. Да кажем, искам да построя храма на Артемида, но за да мога да построя храма на Артемида, трябва да произвеждам един папирус, едно стъкло, един камък и едно дърво. След построяването му, съответно, той веднага се активира и ми дава някакво специално умение, което или е еднократно, или е пасивно до края на играта. Това са трите опции, които може да правите по време на хода си в Seven Wonders Duel. А сега, нека да разиграем няколко бързи хода, да ви покажа как протичат те. Аз като първи играч поглеждам картите през себе си и като абсолютен no-brainer ще започна с тази кула, с тази отбранителна кула, която ще взема, тя не струва абсолютно нищо и ще пребавя към моето табло пред мен. Това са моите пари, това са моите чудеса. Взимайки военна карта, премествам военния токен едно поле към града на Митето. Достигайки до края, играта свършва автоматично, без значение от кой ход си, коя ера си и без въобще да броим точки. Това е един от начините да свърши играта автоматично. Втория начин е с тези така наречени научни карти, в които, както виждате, има символи. Общо тези символи различни, с 7 на брой. В момента, в който един играч събере 6 от тези символи, играта свършва с негова победа. Това беше моят ход. Сега хода на Митето. Както виждате тук, аз махнах карти, но тези още не се обръщат, те са блокирани. Тази ще завъртя така, за да е по-прегледно видеото. Митето ще направи също един класически no-brainer.
то се насочва към строенето на своите чудеса. Именно затова той ще вземе тази каменоломна, която не струва отново нищо, и ще я постави пред себе си на таблото. Сега идва един доста тънък момент. Ако взема тази карта, ще отключа две карти за моя противник. Това е един от най-тънките моменти стратегически в Seven Wonders Duel. Вземайки тази карта, ще отключа две нови карти пред митото. Вземайки банята, също ще отключа карта пред митото. Единствените ми по-логични ходове са ето тук. Евентуално дори мога да се опитам да взема още една военна карта и защо не ще го направя. Този път обаче тя ще ми струва едно дърво. Аз не произвеждам абсолютно никъде дърво. Митото за щастие също не произвежда дърво. Аз прибавям тази военна карта към моя град и плащам на банката 2 дърво. Плащам 3, взимам ресто 1 дърво и отново премествам този маркер ето тук. Прави впечатление, че някои от сградите горе в дясно има такъв символ. Както виждате, тук има една подкова, на банята имаме една капка, тук на този олтар имаме една луна. Какво означават тези символи? Тези символи са свързани с карти в следващи епохи. В следващата епоха ще се появят карти, които в лявата си част ето тук ще имат нарисувани ресурси, които ви струват за да ги построите, или предходна карта, задържаща определен символ, която ако имате, строите следващата карта безплатно. Това беше моят ход. Сега отново е към митото. Тази карта не се отваря, защото тя е затисната ето така. Сега той ще вземе нещо и ще отвори карта за мен. Той решава да заложи силно на ресурсите и взима тази работилница за стъкло. Поставя тук при своите ресурси и плаща за нея 1 злато. Пред мен се обръща ето тази карта. Това е един театър, синя карта, която ночи точки в края. Всяка една от картите в Seven Wonders, както и в оригиналната игра, означава нещо различно. Червените карти са военни карти, жълните карти най-често са търговски карти, сивите и кафевите карти са свързани с един от различните ресурси в играта, които са, ако не се лъжа, 4 базови ресурса: камък, дърво, глина, камък, дърво, глина и желязна руда. 4. Или сивите ресурси, които са малко по-така напреднали ресурси, които са стъкло и папирус, който още нямаме. Ето тук може да ви покажа как изглежда папирус. Сега пред мен има избор да обърна нови карти или да взема театъра. Аз съм доста назад с ресурсите, затова ще си взема тази хранителница, така да се каже, на глина и ще я поставя при себе си. Тя обаче ще ми струва 3 злато. Почти останах без злато. И това, което правя, е, че винаги, когато си купувам глина, тази глина изструва винаги 1. Правейки този ход обаче, обръщам 2 карти на митето, които са зелени, 2 зелени карти и той може съвсем сериозно да се впусне в надпреварата за събирането на зелените карти и защо не той го прави, взимайки ето тази карта, която му струва 1 стъкло, той го произвежда, дава му един от безценните 6 символа и му дава точка. Ако успее да събере 6 символа различни, той ще спечели играта, а ако събере още един символ с това колело на него, ще може да се избере един от тези токени горе. Отново съм аз. Отново имам избор между зелена карта и между някои измежду сините карти. Аз ще предпочита да взема една синя карта, която е точки, ще я поставя в своя град. Тя не струва абсолютно нищо. Отново ред на митето. Какво ли ще предпочита той? Той ще предпочита да не ми открива карти, толкова лесно, тези двете. Тук отново ще ми открива карти, но поне и той ги вижда какви са и затова той ще вземе ето тая фармация, която ще бъде още един символ от 6 му нужен. Той вече има 2. Де факто 1/3 да успечела на играта с символ и ще плати 2 злато на банката. Тя му връща обратно ресто 1. Отново съм аз. Откри ми се един олтар, който мога да взема, или мога да рискувам тук и да разкрия карта пред него. Аз решавам, че не искам да рискувам, защото нямам и камък. Той има камък и ще трябва да платя 3 злато, а аз нямам 3 злато в момента. И решавам да взема олтара, който ми носи съвсем обикновени 3 точки в края на играта. Вече имам 6 точки към края на играта и 2 полета напред в военната победа. Митото няма избор тук, вече какво да вземе, и той взима също тези бани, които не му струват нищо, защото той произвежда камък. Така че може спокойно да си ги построи. Обръщайки пред мен ето тези 2 карти. Ето това е една от тънкостите на играта. Сега пред мен е много сложен избор. Дали искам да си взема още една военна сграда и да го натисна в опит да взема военна победа, или искам да взема папирус. Сложен и доста труден избор. Аз ще реша да рискувам за военните сгради и ще взема ето тази военна сграда, ще я прибавя към себе си, но трябва да платя едно глина. Не произвеждам глина, за щастие то не произвежда, но аз имам сграда, която прави цената на глината ми винаги 1. Плащам на банката и прибавям тази сграда тук. След което местен военния маркер тук, стигайки до това положение, се разкрива този токен, който кара митото да плати 2 злато на банката. Това е глоба за него. Той плаща 2 злато на банката, а аз се приближавам по-близо към това да стигна военна победа.
Отново хора на митото, с което мисля и да приключва тази презентация на Seven Wonders Duo. Надявам се да е била полезна. Той си взима ето тази преса за хартия, прибавя към своите ресурси и за тази услуга плаща едно злато. Ами, бяха няколко бързи разгрявания на Seven Wonders Duo. Добихте представа какво представлява играта. Страхотна, бърза, доста стратегическа и приятна игра. Надявам се да съм ви бил полезен. Във втората и третата епоха играта продължава по същия начин, като в третата епоха се прибавят ето тези, някои измежду тези доста силни гилдии, които дават различни бонуси за червени карти, за сини, за пари, за построени чудеса и така нататък. В края на играта, ако играта не свърши с внезапна смърт, ако някой успее да събере 6 символа зелени или да добута токена в града на един от своите противници, военният токен, накрая се точкува, като точки се събират от абсолютно всичко, което има лавров венец, което ви носи точки. Това е Seven Wonders Duo, за мен една от най-добрите игри за двама. Благодаря за вниманието, надявам се да съм ви бил полезен. Аз бях Христо Симеонов от Bordy Lights, а вие бяхте с поредния епизод на нашата поредица с видеоправила, днешния избор, Seven Wonders Duo, Антуан Балза, Бруно Катала, забравя спомена дизайнерите, отново Repos Production, страхотна игра в вселената на Seven Wonders, горещо ви я препоръчвам.